Добър ден! Фасул! Днешната ни тема е фасул. Фасул! Сега ще влезем в Google, както винаги. Не си мислете, че правим реклама на Google. Дори въобще това не е вярно. Рекламират мене. Искам да гледам, Google. когато тук четете в Parent the Word в YouTube. Така. Сега дайте да напишем фасул. Фасул. Идеален е. Сега, значи, тук виждате фасулчета, много хубаво е. Значи, Боб всичкото направил да ти се прияде суров. Ама знаеш какво се сети? Значи, много яко. Пишете в коментарите каква тема да правим. Да, моля, пишете в коментарите какви теми да мислим. Фасул и Например, да влезем в синьо сирене. кокошки. Кокошки. Значи, виждате, кокошки са на мода вече, почти всяко едно семейство, дори богаташите имат кокошки. Облечени. Какви ли кокошки? Ето ви кокошка. Облечена супер, модерна. Това са най-новите видове кокошки. Виждате, Паун. това е яко. Вече почти всяко едно семейство си има яки кокошки. Виждате тук кокошката спи на прасето. И така, и училата си тема. Така, здравейте, да направя. Така. Нека да намерим тази хубава тема. Да. Така, нека да намерим Пешо Дъртия. Няма хубави снимки. Някаква друга тема. Не, защо написа и бе? Защото трябва да задърчиш Добре бе, чакай. копчето и то ще стане. Знам бе, не съм специалист в това. Бойко и фасула. Какво имат общо? Те са изключително идентични, не може да направиш разлика. Ето, няма никаква разлика. Ето, като сложим така, Бойко позира и едно пръще се подава така през главата му. Но това изчезва. Наде пръкна, бе! Бат Пеню тука. Хрумки, раздумки, решава мисли. Браво. Какво да кажа, Бойко и фасула нямат никаква разлика. Бойко тук е тренирал, мускули е хванал. Това не е Бойко. Как да не е Бойко е? Не пръкнах е! Да, фасула тук с кукиче. Чакай, забрахме да покажем. Фасула вече има приятелче, да им е кукиче. Да, страхотно. Бойко вади пушка тук. Рейтя. Пистолет, стои, е тук. Като идет черно тук тялото. Ето го. Ето и черното пушка. Сега слушам малко музика. Не бе. Ютубе. Така. Бойко стиле. Много лагва. Бойко стайл. Така, чуйте малко.
музика за уши. Опа, Бойко стайл! Бойко стайл! Оп, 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 оп! Опа, Бойко стайл! Бойко стайл! Оп, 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 оп! Опа, Бойко стайл! Секси бой! Опа, Бойко стайл! Страхотно е това. Вече ние сме готови да ви кажем виждане. И чао!